Здравейте, приятели! В днешното клипче ще ви покажа как да добавите повече обекти в Stellarium, също така да вържете Stellarium към Nina и оттам да си нагласите обектите както желаете. Така, първото нещо, което ще направим, ще отидем в Stellarium, след като отворите. Моята версия е малко по-стара, не съм я апдейтвал отдавна, но няма много голямо значение. Отивате на Configuration Windows или натиснете F2. След като отидете оттам, отидете на Plugin, отидете на Remote Control, натиснете тази чавка тук, на Configuration и трябва да видите този порт тук. И тези неща трябва да са Enable. 80-90, запомнете го това. След като го направим, върнете се на Main и сейвайте сетингите. На новия Stellarium мисля, че има вече чавка за автоматично сейване. Така, отидете в Nina, отивате на къде беше? Options, след това от Options отивате на Equipment и от тук отивате на Planetarium. Избирате си кой Planetarium да използвате, аз съм на Stellarium, на Localhost и ето това е порта 8090, който беше там преди малко. Така, за момент ще го затворим това и ще се върнем в Stellarium. Така, горе-долу на всички изглежда по същия начин Stellarium. Уж много обекти, но няма нищо. С копчето S ще премахнем звездите и ето виждате няколко обекта. С копчето D премахваме и лейбълите на определени обекти. Ето виждате колко много обекти има, но нищо не се вижда. Ще ги махна за момент и ще си изберем някой, кой. Аз тук си бях подготвил. Тук сърцето и душата. Ето, S, D, има всякакви обекти, но не се виждат. Така. Ще премахна звездите за момент. Ще отидем ето тук. F4 натиснете. Или в Sky View Options. Така. Ето, колкото и обекти да слагате тук от тези лейбъли, пак няма да ги виждате. Затова отиваме ето тук на Sky Survey. Аз вече съм го направил. Трябва да намерите на NSNS и ето вече може да си играете с тези работи. Дали било с H-Alpha, дали да сложите сяра или кислород. Или да са сляти всичките тези работи. Аз това съм го направил тук и сега ще ви кажа как го използвате. Затваряте, отивате долу на Stellarium и ето тук трябва да ви се показват тези двечките. Натискате го едното и просто нямам думи. Когато го отворих за първи път, се виждат толкова много обекти. Това е на водород. Има и с копчета може да се направи. Натискате Ctrl, Alt и D. И може да ги сменяте между това и това. На предишния клип ви бях показал, ще го изключим това за момент, използвах ето тези сетинги, ще го премахна това за момент и бях използвал, само една секунда да го намерим, така ето този DSS Color. Той също има повече обекти, но не е същото. След като го махна, ще го включа на червен канал, защото той е по-силен. Ето, пак се появяват много обекти. Но, когато се включи на новото, подминах ли го? Не го подминах. Така. Просто вече абсолютно всичко излиза. Не забравяйте да сейвате. Save Setting и Save View ще ви остави на първо, където сте били за последно на Save View-то. Така. И сега, дайте да се върнем на сърцето и душата. Центрираме си по някакъв начин. Ето виждате колко неща има отстрани. Преди това само ще ви покажа, като свичнем между различните канали. Ще преместиме. Колко сигнал има в тях.
Ще сложим сяра, кислород, водородът и има и смесени. Вие може да си поиграете с тях, които най-много ви харесват. Тук нещо не... Айде, де! Зареди се. Не иска да се зареди. Разбира се, че така ще стане, когато правя клипчето. Ще го оставим на водорода, той е най-силният канал. И може да си изберете обект. Така, след като сме избрали този обект, ще натиснем пак D, за да върнем обектите и да го натиснем и центрираме нашия телескоп тук. Връщаме се в нината, отиваме на фрейминг и от тук, от тази чавка, след като сме направили всичко другото, след тази чавка, когато натиснем, най-вероятно, щом го гледате, работите и с Нина. Тук съм си въвел данните на телескопа и след секунда ще излезе реално почти това, което виждаме тук. Така, зарежда малко по-бавно, защото field of view ми, или полето, което гледаме, е 8 градуса. Не е малко. И ето, обикновено това излиза на Нината. За да го направим като предишното, трябва да отидем тук горе. И ето ги, всичките тези неща тук. Връщаме се на водорода. Задаваме пак да лоудите снимката. Изчакваме мъничко, само да ви кажа, трябва ви интернет, за да работите. И ето го полето. Значи, това е доста полезно при обекти, които са доста слаби, защото в предишното, както видяхте, се виждат двата обекта лесно. Но не може да си ги нагласите толкова добре, ако искате да снимате нещо друго, освен само сърцето, примерно. Ето, така, искате това да снимате, за съжаление не се вижда. Връщате се на водорода и става работата. Ами, надявам се да съм бил полезен и до следващия път.